или както те го наричат Електроников. Влизаш с идея да играеш, да правиш история, ама тука всичко е пълна пародия. Полицията спи или се прави на богове. Ропле няма, само егота и комплекси нови. Сирени светят, ама къл не се включва. РП-то умира още преди да се случи. Гониш сюжета, те гонят теб, защото не им клякаш, директно ти режат хляб. Това не е сървър, това е капан. Кажеш мнение и веднага си бан. Истина боли, ама тук е забранена. Ако не мълчиш, си сменен. Електроников не е брат, хроника на срама. Всеки втори герой е съдминска драма. РП-то умря, още щом влезеш вътре. Тука играеш, докато не кажеш нещо умно. Стъпват горе, мисли се за елита, ма решенията им чист дефицит. Правила се сменят според настроението. Днес си окей, утре си в изгнанието. Питаш защо и вече си враг. Няма диалог, само директен крах. Тук не се гради, тука се трие. Ако не си наш човек, системата те бие. РП култура забравя, брат. Тука има само его и чат. История няма развитие, само банове и стрито присъствие. Това не е сървър, това е филтър, който маха всеки смение и характер. Истината е просто без маска и тон. Или си удобен, или си гон.